Добър ден, вие ли сте? The Jurassic is fantastic! Сигурно дъжд ти дъвка, а не ластик. Така, ето е моята къща, тя се нуждае от ремонт, както ви казах. Дъщеря ми е вътре. Взели ли сте напъчите? Да, тапетите са взети, мебелите са купени. Вашите колеги ги докараха по-рано днес. И да, всичко е наред. Аз отивам във фирмата. Добре. Айде, Довиждане. Майко му. Какво сметище? О, здравей! Здравейте. Ти обичаш да търсиш ластик? It's fantastic! Обичаш се много тъпа. Добре. Ако искаш да си в стаята си, аз ще си оправя всичко. Това е най-новия модел на Леонардо Ди Каприо. Леонардо Ди Каприо. Моята най-добра приятелка Селена Гомес, Кейти Пири и Лейди Гага ще ме видят на посещение днеска. Така Лейди Гага? Лейди Гага, не може да й кажеш името. Така, отиди се в стаята и аз ще се оправя всичко. Айде, ма! Какви лапси има нещо? Така... Тапети. Този тапет няма да се тук. Не ми харесва. Така. Малко тапети. Не. Идеално, нали си? Сега да обута някой колона. Дай да. Какво? Една колона! Опа. Объркала съм се. Не ми харесваше как се би. Какво стана? Правя апартамента, момиче. Така. Но, стъкла. Видя ли те видяла, че ми ногата се сипа? Не мога повече да живея аз така. Чуваш ли? Господи! Кръвта създадена от тялото ми. Спомени от грях, пътят се насва. Иска си да плака. Аз сега се много малко или... Къде си ме довявам? Тази маша няма да се... Извинете, но не може да бъдете ей така разместване. Мога. Лично се разшервай. Извинете. Извинете, мога ли да ви помогна някак? Не. Пече ме деца от цяло! Опа! От цялото ми!
Децата облепя моята рука, знам, че желаш ти сега. Гимнастика, гимнастика, фонома, гимнастика, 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 лего, гимнастика. Oh yeah. Come on. Какво? Не съм се. Аз съм тази, която ти си мислиш. Доктор. Хлебарко. Ва!